Защото аз си забравих таблета и си забравих словото, така че идвам без слово. Най-добре, добре. Добре. Айде да отидем тогава в Библията. И ще започна с... Първо послание на Йоан, 4 глава. Възлюбени, казва апостол Йоан, нали, във вашия превод пише любезни, не любезни, а възлюбени. Защото всички сме възлюбени, ама не всички сме любезни. Нали? Така че възлюбени сме. Възлюбени, не вярвайте на всеки... Шикарабате. Добре сме. Значи, възлюбени, не вярвайте на всеки дух. А ние трябва сме вярващи, нали? Обаче казва, не вярвайте. Значи, Господ ни казва и да не вярваме. Хем да вярваме, хем да не вярваме. Значи, има неща, които не трябва да вярваме. Има неща, които трябва да вярваме. И между другото, докато траеше хвалението, аз в духа си имах това слово за вас. От Бога. Знаете ли какво беше словото? Че сте агънца на пазвата на Господа. Кажи на съседа си, ти си агънце на пазвата му. Усетих колко много ви обича той. И агънцата какви са? Хубавички, чистички. Така че сте чистички. Измити в кръвта на Исус. Така. Обаче тук ни предупреждава Господ, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете. Изпитвайте духовете дали са от Бога. Ние днес вярваме на фактите. И казваме, фактите са истината. Нали така? Фактите са истината. Обаче, фактите могат да бъдат фалшифицирани. И това се прави постоянно. Фактите могат да бъдат погрешно тълкувани. И това пак е измама. Ние живеем в време на огромна измама. И изобщо си нямаме на представа колко сме излъгани. Дори ние, които се наричаме вярващи. Защото вярващият трябва да вярва определени неща и да не вярва други неща. Тук казва, не вярвайте на всеки дух, но изпитвайте духовете или различавайте духовете. Discern the spirits. Различавайте. Да, не, да, не. Това е различаването. Имайте раздвоеното копито. И различавайте, изпитвайте дали са от Бога тия духове, които говорят. Защото казва в множествено число духове, не казва дух. Защото може да ти говори Святия Дух, може да ти говори и ангел, нали? Ако ти говори ангел от Бога, няма да го отхвърлиш. Ти кажеш, аз само Святия Дух слушам, няма да слушам ангел. Значи, ако е Божий ангел, слушай го. Нали? Обаче, изпитвайте ги, защото много лъжепророци излязоха по света. И няма смисъл да говорим за лъжепророците от преди Исус и след Исус. Колко религии, колко ереси, колко лъжливи учения са излезли. И той казва тук, много лъжепророци излязоха по света. И казва, по това познавайте Божия дух. Кога говори Божия дух? И кога говори друг дух? Всеки дух плът на земята.
е от Бога. Не дух, който премълчава, а който изповядва. Има духове, които просто премълчават. Те не са от Бога. Този, който явно изповядва Исус Христос, Месията, че е дошъл в плът, в тяло, той е от Бога. Днес има много силно движение на духът на Антихрист. И ние трябва да си даваме сметка за това. Библията, особено апостол Йоан, много пише за духът на Антихрист. Антихрист, всъщност, Антихрист, означава две неща. Първото е против Христос. Този дух е против Христос. Атакува постоянно Христос. По всякакъв начин. Може да е с филми, с предавания, с книги, с проповеди, с каквото и да е. Гледа да злепостави Исус Христос. Това е духът на Антихриста. И когато говорим за Антихрист, ние говорим за Антихрист горе-долу в три смисъла. В Новия Завет, защото духът на Антихрист се появява в Новия Завет. Кога се появява? Когато се появява Христос, тогава се появява Антихрист. Преди Христос няма Антихрист. Той започва с Ирод, който се опита да убие бебето Исус, защото не искаше друг цар да има, освен него. Когато Исус е бил още на 2 години, Ирод се опита да го убие. И от тогава насетне този дух е постоянно тук на света и работи денем и нощем против Христос. И ние сме повлияни от това, и света е повлиян от това. Та първото нещо е духът на Антихрист, който е в действие, и апостол Йоан предупреждава за духът на Антихрист не един път. Обаче, освен духът на Антихрист, Йоан предупреждава, че ще има много антихристи, даже каза, има много антихристи. И ще има много антихристи. Когато говори за много антихристи, той говори за хора, които носят този дух, и този дух работи чрез тях. Те може да са много интелигентни, културни, може да ходят на църква, може дори да водят църква, но да работи чрез тях този дух, който злепоставя Христос. И на трето място става въпрос за Антихристът, който е противоположност на Христос. Една личност, която предстои да се яви. Световен лидер, който ще се опита да имитира Исус във всяко отношение. Вярвам, че той се опита да го имитира по начин на зачеване, както Исус беше заченат чрез Святи Дух, той ще бъде заченат чрез Сатана, предполагам. Ще се яви и ще бъде движен от свърхестесена сила, с цялата сила и власт на Сатана. Тази личност. И ще омая целия свят. И ако може, дори избраните. Говориме за църквата.
Духът на Антихрист е противоположност на Святия Дух, който е Духът на Христос. А пък тези антихристи са противоположното на нас християните. Защото ние какво сме? Христи. Ние сме Христи. Христо. Ние сме християни, което означава помазани със Святия Дух. Тоест виждате, че всичко противоположно. Тези антихристи са всъщност църква или общество на хора, които работят срещу Христос. И тук казва, по това познайте Божия Дух, всеки, който изповядва. Не изповяда, а изповядва. Тоест Духът на Христос какво прави? Какво прави? Той изповядва. Святия Дух какво прави? Той изповядва, че какво? Исус Христос дойде в плът на земята. Той се роди от девица. Чрез Святия Дух. И оттам насетне много други неща. Защо е толкова важно това? Защо е толкова важно? Ми ако не се е родил в плът на земята, значи не е бил разпънат в плът на кръст. Ако не е разпънат в плът на кръста, значи не е понесъл греховете ни в плътта си. А ако не е понесъл греховете ни, ние сме си в греховете, няма надежда, довиждане. Заради неговото тяло и неговата кръв, забележете, ние като християните наблягаме на кръвта, което е правилно, но не трябва да пренебрегваме тялото му. И затова Христос ни даде Господната трапеза, на която имаме не само кръвта, но имаме и тялото. Както ние сме едно тяло, но Христовото тяло беше предадено за нашето тяло, за да може чрез Неговото тяло, твоето и моето тяло да бъде изцелено. В Неговите рани ние се изцелихме. За да може чрез Неговото тяло, което умря на кръста и възкръсна, твоето и моето тяло да възкръсне от смъртта за вечен живот. Защото Бог е обещал възкресение. А възкресението касае тялото. Душата няма нужда от възкресение. Духът възкръсва при новорождението. Тялото обаче ще възкръсне при идването на Исус. И ако Той не се е родил в плът, цялото ни проповядване е празно. Затова този дух на Антихрист атакува тази точка. Има такива учения, които дори казват, че Исус е дошъл като дух, а не в плът. Но днес сме свидетели на това, че постепенно започва да се размива раждането на Исус. Атакува се Рождество Христово. Какво стои зад това нещо? Вижте, обикновено хората излизат с това. Фактите. Ма фактите не са Господ. Нали каза, когато фактите говорят и боговете мълчат. Това е лъжа. Когато Бог говори и фактите мълчат. Защото фактите не са истината. Исус Христос е истината. Фактите не са истината, Божието Слово е истината. Фактите могат да бъдат лъжа. Един факт, двама човека могат да го видят по два начина. Един факт може да бъде изопачен. И ние постоянно сме свидетели на факти, даже виждате по медиите, се пускат филми, видеа, какво ли не, се пуска и всичко факти. Какви факти, бе? Вие знаете много добре, особено тия, които работят с видео и с аудио, знаят много добре колко лесно може да се изопачават картините. Какъв театър може да се направи с това? Това не може да бъде факт. Истински. Истинският факт, библейски, е, че Исус Христос дойде в плът на земята. Истинският факт е, че Божието Слово е боговдъхновено. И полезно. И това е основата. И тук казва, по това познаете Божия дух, всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. И никой дух, който не изповядва, този превод е хубав, този не е, дето го чета в момента, този е. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос е дошъл, а това,
който не изповядва, че Исус Христос е дошъл в плът, не от Бога. Вижте този превод, какво казва. Всеки дух и никой дух, който не изповядва Спасителя, отминават раждането. Спасителя. Исус. Обаче тук ясно се казва. Всеки дух, който не изповядва, че Исус Христос е дошъл в плът, не е от Бога. Ама то е ясно, бе, ясно. Не е ясно. Изповядва ли го? Или не го изповядва? Изповядва ли го или го премълчава? Не, ще ви дам само пример с Рождество Христово. Брат, Рождество Христово не е декември месец. Било е септември месец. И за мен какво значение има това? Това са фактите. Ма мен не ме интересуват тия факти, бе. Мен ме интересуват другия факт, че той се е родил. Аз не съм буквалист да фащам буквата. Ама къде в Библията се празнува рождения ден на Исус? Ти празнуваш ли си рождения ден? Да. Къде го пише в Библията да го празнуваш? Къде пише в Библията да караш автомобил? Исус не е ходил на автомобили. Къде е имало в Библията микрофони, синтезатори, барабани и колони? Що носиш панталони? Библията хората не са носили панталони. Изобщо, ако тръгнем така, къде си кръстен? Еди къде си? В река Йордан, брат ми, трябва да се кръстиш. Само там въжи. Буквата убива, духът дава живот. И следния въпрос е, добре, няма го празнуваме декември. А тия, които не го празнуват декември, празнуват ли го септември? Тогава какво става? Отричаме декември, обаче не утвърждаваме септември. Аз съм съгласен, ако кажем, добре, ще го празнуваме септември. Ма няма, брат ми. Защо? Защото целта е да се забрави, поколенията да забравят, че Божия син се е родил на земята. Зад онова, което се говори, ти трябва да видиш какъв е духът, който го движи. Мисиоманите не искат Рождество. Бяхме в Германия, бяхме в Англия. Happy holidays, happy holidays. Какви са тия happy holidays? Не знаеш какви са. Няма Merry Christmas вече. Ама това викате езически празник. Ма ние не празнуваме езически празник, ние не празнуваме Коледа, ние празнуваме раждането на Исус. Но аз искам тук да ви покажа, да погледнете зад това, което се прави. Не гледайте на повърхността. Смисълът какъв е? Следващите поколения да не знаят и те няма да знаят, ако продължи това. А ако някой не им каже, те няма да знаят, че е имало Спасител, който се е родил и е бил поставен в ясли и там магаренцето, овчицата, всичките, ангелите, овчарите и мъдреците, те няма да знаят за това. Те ще кажат, какво е това? Ние не сме чували за това нещо. Но по време на този празник хората чуват. Дори невярващите чуват благовестието. Това е време за благовестие. Но аз не съм за празник. Аз по принцип не празнувам празници. Съм такъв човек, не съм по празниците. Аз съм по работата. Обаче, като го видя това нещо, аз виждам духа, който е зад него. Има много искрени хора, които обаче са хванати от тази заблуда. А ние трябва да държим на раждането на Исус и трябва да го прокламираме. Защото който дух не изповядва, не казва отрича. Забележете, който не изповядва. Кой е той дух, който казва да не го изповядваме в декември месец? Кой? Антихриста. Както казах, исляма не искат. Мюсюлманите не искат да се чуят това нещо. Те заради тях в Европа го спряха до голяма степен.
Така че тук казва, никой дух, който не изповядва че Исус Христос се дойде в плът, не от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото сте чули, че идва и сега вече е в света. Първи век след Христос. Те са от света, затова светски говорят и света тях слуша. И въпросът ми е следния. Брат, видя ли го този филм? Видя ли за този какво пише? Видя ли за този какво се говори? Кой го говори това? Божия дух ли го говори? Не е Божия дух, ама са факти, факти са. Ако не го говори Божия дух, знаеш колко ме интересува? Никак. Защото онова, което Божия дух говори, то е истина. Това, което говори човек, е лъжа. Какво казва? Всеки човек да бъде лъжлив, а Бог да е истинен. На човек вяра няма. На Бога вяра има. Ама това са факти, факти. Добре, бе. Показват ти едни факти, които ги представят като факти, обаче друг може да покаже други факти, които ги представя като факти. И кои са верните факти? И почва едно объркване и народа се обърква. И вижте какво казва. Те са от света. Светски говорят и света ги слуша. Обаче ние като сме от Бога, вижте какво казва. Ние сме от Бога, който познава Бога, нас слуша. Който познава Бога, какво слуша? Словото на Бога. Не слуша интернет, Фейсбук, Ютуб, BBC и други такива. Кого слуша? Бога. Кого слуша? Словото на Бога. Казва апостол Павел 1 Коринтини 3:11. Никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. Не да ми полагат факти за основа. Исус Христос е основата. Исус Христос е Божието Слово, което дойде в плът. Словото е основата. Другото е измама. И между другото, Исус в Библията е наречен истината. Той казва, аз съм пътя ти, истината. Истината не е факт, а е Той. Нали така? Истината е личност. Святия Дух много повече е наречен Духът на истината, отколкото Святия Дух. Той е наречен Духът на истината. Ще дойде Духът на истината. Ще приемете Духът на истината. Това е характерно за него. Той е Духът на истината. А Антихрист е наречен Духът на заблудата. Така че заблудата не е лесно нещо. Не е леко нещо. Заблудата е сериозно нещо. Антихриста, духът на Антихриста е наречен духът на заблудата. И за дявола се казва в Откровение на Йоан 12 глава 10 стих за старовременната змия, която мами целия свят. Целия свят лежи в лукавия. Целият свят е измамен. И днес имаме много, много мощно средство за измама чрез медиите. Що хората вярват на медиите. А само тия, дето работят с медии, знаят много добре как може всяко нещо да се изопачи. Как може да се излъжи, как може да се изпарзалят хората. Най-обикновен човек може да ти хване и ти направи едно видео, да ти го скълъпи и да изглежда много истинско. По това казва, разпознаваме духа на истината и духа на заблудата. Който от Бога казва, нас ни слуша. И аз искам да отида пак, Йоан четеме. Забележете, Йоан всъщност пише, така да се каже, след другите апостоли, по-късно. И забележете, че той много пише по въпроса за ученията и доктрините. Много пише за любовта, за антихриста и за истината. Защото явно много заблуди са били излезли по това време, а какво става за днешно време.
И тук във втората глава, от 18 стих, казва: дечица, последно време, защото както сте чули, че идва антихрист, говори за личността, и понеже сега има много антихристи, от това знаем, че е последно време. Значи по негово време е било последно време, а по наше време са последните часове или последните минути. Тик-так, тик-так, тик. От нас излязоха, и забележете, че духът на антихриста не излиза от света, излиза от църквата. Примерно, исляма излиза от църквата. Да вземем един такъв пример. Той е взел много от християнство, много от юдеизма и си е прибавил други неща и се е скълъпил. От нас излязоха. И най-големият проблем е с тези, които от нас излизат. Тия, които излизат от църквата. И затова и служителите трябва да са много внимателни. И хората в църквата да трябва да са много внимателни. Ако някой ден излезете от тука, не позволявайте духът на антихрист да ви използва срещу църквата Христова. Защото аз виждам три неща тук, които стават в духа, особено в Европа. Защото Европа е столицата на света. Всички гледат Европа. Дори и Америка гледа Европа. Макар че Америка манипулира Европа, тя гледа Европа. Номер едно. Основен проблем на целия свят и на всички религии е Исус Христос. В продължение на 2000 години не могат да се справят с Него. Искат да го премахнат, и не могат да го премахнат. Искат да се избавят от Него, не могат да се избавят от Него. Обаче сега има много голяма пропаганда, има много голяма възможност да ударят по образа на Исус. И това, което им пречи, е, че най-много е, че Исус казва: аз съм пътят. Никой не идва при Отец, освен чрез мене. Категорично Исус казва: аз съм пътя, друг път няма. И ако искате да отидете при Отец и да имате вечен живот, никой не може да отиде при Отца, освен чрез мене. Заковава го и казва, даже в 10-та глава на Йоан, Исус казва така: ей, тя да скочиме там за малко, нали? Няма ми се сърдите, че отиваме малко до Йоан, 10-та глава. Защото е важно това. Понеже нямам слово за днеска, и това вярвам, че Бог може път точно за това пък да ми дава откровение, което да е важно. Разбирате ли? Ето го, 10 глава, 8 стих. Всички, които са дошли преди мене, крадци и разбойници са, но овцете не ги послушах. Вижте какво мило изказване. Всички, които са идвали преди мене, са крадци и разбойници. Същото и за всички, които идват след него, антихристите. Лъжи пророци и така нататък. Крадци и разбойници. Тоест, Исус не се шегува. Той държи изключително много на истината. И Йоан ни казва в неговото Евангелие: Бог е дух. И които му се покланят с дух и с истина трябва да му се покланят. Истината е Словото на Бога. Духът е Святия Дух.
Който се покланя, трябва с духа на Бога и с истината, с Божието Слово да се покланя. Ние не сме призовани да се кланяме със социални медии. Или как беше там? Ние сме призовани да се кланяме с дух и с истина. И тук Исус ни казва, че тези, които са дошли преди Него, те са разбойници. И после казва, крадеца влиза в 10 стих, само да открадне, да закори, да погуби, аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Значи виждате голяма разлика между Него и останалите. И понеже Исус казва, няма друг, единственият Месия, няма друго име дадено под небето между човеците, чрез което трябва да се спасим. Няма друг посредник между Бога и човека, освен Исус Христос. И понеже Исус ги казва тия неща, Той пречи на всички други агенди. Трябва да бъде премахнат. И в момента се работи по премахването на Исус. Даже в Израел изкараха закон, с който забраниха да се говори за Исус. Знаете го това, нали? 3 години затворили колко там. Значи, представете си, обаче Библията казва какво? Първо юдейна, после езичника. Винаги първо юдейна, после езичника. Това, което става там, ще стане тук. Ние сме езичника. Юдейна къде е? В Израел. Това, което става в Израел, ще дойде тук. Исус трябва да бъдем премахнат. Това е върху което се работи в момент. Аз ви го казвам в духа. Не съм го видял физически. И той ще бъде забранен. Ще бъде забранено да се говори за Исус. Може да говори за всички други религиозни водачи, божества, езотерика, каквото ти дойде на ум. Дори сатанизъм, но Исус ще бъде забранен. Меси. Това са ми сегашните записки. Второто е Библията. Библията също ще бъде забранена. Защото тя не е, как се казва там, политически коректна ли, социално коректна ли, каква е. Тя не е коректна. Тя е истина. Библията е Божие слово. Тя не е човешко слово. Там няма хитруване. Там се говори истината. Има различни атаки върху Библията. Едната атака е в преводите. Все повече и повече в новите преводи да влизат агенти, които да изопачават онова, което е записано вътре, докато се изгуби силата на Словото. Ние сме свидетели на това поне от 100 години насам. И то се засилва. Да се режат пасажи от Библията и да се казва, че най-достоверните източници, нали, най-достоверните манускрипти, ги няма тези неща. За да може да се изгуби остротата и силата на Божието Слово. То не стига, че хората не я четат много. Ами това, дето четат, като няма сила, какво ще остане? Второто. Забрана на Библията. Защото тя противоречи на много от ценностите, които са приети днешно време в обществото. Дори в международен мащаб. Противоречи. Затова Библията пречи. И тя също пише за кого?
Цялата Библия пише за Исус. Е, ако трябва пазиш съботата, няма проблеми. Нали? Си пазиш съботата, дръж си съботата, нали? Тях съботата не им пречи. Тях Исус им пречи. Нямам нищо против съботата. Нали? Просто ви казвам, че основно Исус и Библията им пречи. И номер три. А, познайте кой пречи. Ла Иглесия. Църквата. Църквата пречи. И не говорим за оная църква, която е наречена Вавилон, блудницата, бъркотията. Говорим за истинската църква, която се покланя с дух истина. Може да останат църкви, обаче те ще са направили компромиси, официално признати, които ще приемат определени неща. Но онази църква, която се движи в духа, иска да следва Господа и истината, ще дойде време, което ще бъдат забранени. Защото църквата проповява какво? Исус. И църквата проповява какво? Истината. А истината е различна от това, което обществото приема. Така че тези три неща пречат. А знаете, че се казва, че църквата е стълб и подпорка на истината. И така трябва да бъде. А ако църквата стане блудница, тя повече няма да е стълб и подпорка на истината, а ще бъде като фурнаджийска лопата. Така ли се каже? А наляво, а надясно. Каквото се каже, да, съгласни сме, ние сме съгласни с всичко. Само и само да мога да кажем алелуя. Така не става, приятели. Така. И тук казва в 1 Йоан, 2 глава, 18 стих, дечица, последно време, защото, както сте чули, идва антихрист. И понеже и сега има много антихристи, от това знаем, че последно време от нас излязоха, но не бяха от нас. Защото ако бяха от нас, щяха да си останат с нас. Но излязоха, за да стане явно, че те всички не са с нас. Виждате, те излизат. Излизат от оная църква, която се движи в духа. Сега, не е лесно, защото винаги това слово също може да се изопачи. Всичко в Библията може да се изопачи. И може да се използва неправилно. Аз изпомням един път, няма казвам в кой град, хванали там едни пастори, набили един дякон, защото той нещо ги издал. И като стана въпрос защо, те казаха, ние изпълнихме словото, което казва, че трябва да се съпротивим до кръв на греха. Какво е това? Изопачаване на истината. Не това се има предвид, нали? Очевидно. Но човек може, примерно, инквизицията, защо? Защо са правили тия неща, които са правили? Те са използвали същия принцип. Същото слово. Да се съпротивим до кръв на греха. И са се съпротивили, обаче не собствената кръв, а чуждата кръв. Ето имаше Христо Ботев едно стихотворение. Патриота е душа дава за наука, за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа. То е съвсем друго нещо се има предвид. И словото може да се изопачава. Защо? Защото трябва да има нещо, което да потвърди словото, че е истина. Всяко слово, което чуеш, трябва някой да го потвърди, че е истина. И разбира се, има двама или трима свидетели и така нататък. Но най-сериозното свидетелство е свидетелството на Святия Дух. Ако Святия Дух не потвърди словото, то не е истина. Буквата убива, духът дава живот. И тук вижте какво казва апостол Йоан. Вие сте помазани от Святия и знаете всичко. Как го знаем всичко? Значи помазанието на Святия Дух, което е в нас, знаем всичко. Ако ти имаш духа на Бога в себе си, ако ти си овчица на Бога,
Исус казва, моите овце слушат моя глас и ме следват. Как овцата следва пастира? Слушайки. Че това, което знам за овцете, е, че овцете са късогледи. Не виждат добре. Някои сигурно се зарадваха. Значи, те не следват пастира, защото го виждат, а те го следват, защото го чуват. И може да се съберат 10 стада с 10 пастори, пасторите си говорят, си хуртуват. И в един момент всеки пастор си тръгва в някаква посока. И подсвирва на овцете. И само неговите овце го последват. Изведнъж всичките овце, които са заедно, се разделят и всички, които са с определения пастор, си отиват при него. Как се ориентират по гласа? Исус каза, моите овце познават моя глас. Трябва да знаеш, че познаваш гласа му. И ти трябва да можеш да чуваш гласа му. Сега ще ви кажа нещо много интересно, защото с Мими си говорихме ония ден. И тя вика, тия неща, вика, трябва да се каже това. Защото ние сме свикнали да залагаме на сигурно, нали така? Искаш да знаеш истината. И хората ме питат. Пише ми един брат. Брат, ти имаш ли двойното помазание? Как да му отговоря на този човек? Удивителен въпрос. Направо ти казвам. Мълча, не мога нищо да кажа. Имаш ли, вика, двойното помазание? Това двойно помазание е първо, нали, двоен дял от духа. Става въпрос за Илия и Елисей. Той е в Стария Завет още. И как мога да кажеш дали имаш двойното или единичното или половинчатото помазание? То да не са чаши така да мериш или примерно 1 литър, 2 литра. Но, вижте, хората искат определено. Кажи ми, вика, това така ли е или не е така? Грях ли е това, не е ли грях? Всичко трябва да е точно. И аз ако кажа, така е, брате, и той каже, ето, брат Пламен ми каза, че това е така, значи аз мога да го направя. Ако някой ми каже нещо, ще каже, брат Пламен го каза това, ти кой си да кажеш друго? И разчита на това, което брат Пламен му е казал. Ами ако брат Пламен е направил грешка, бе, какво ще правим? Не може да, как да не може, бе? Всички правим грешки. Разбирате ли, Павел казва, ние ходим не с виждане, а с вярване. Отчасти знаем, отчасти пророкуваме, това Павел го казва. Ходим не с виждане, а с вярване. Тоест, не можеш, казва, ние виждаме като неясно, мътно, като в огледало. Те тогава са били някакви такива огледала, отметли от какво, като го погледнеш, нали, не можеш да видиш ясен образ в него. И казва, отчасти знаем, отчасти пророкуваме, не виждаме ясно. Е, как трябва да виждаш? Не виждаме ясно. Е, тогава как ще живеем, братя? Като не виждаме ясно. Ами Господ казва с вяра. Как с вяра? С вяра в Божия глас. С вяра в Божието Слово. Казва Библията да следваме постъпките на Аврамовата вяра. Една стъпка правиш, защото хората искам да ми е ясно всичко. Виж сега, като направиш една стъпка, Господ ще ти покаже следващата стъпка. Като направиш следващата, Той ще ти покаже следващата. Ти искаш от първата да знаеш последната, няма стане. За да получиш откровение, трябва да изпълниш предишното откровение. А ако не изпълниш предишното откровение, няма следващо откровение. Бог ти открива нещо, ти го изпълняваш, Той ти открива повече. Ти изпълняваш, Той ти открива повече. И така се върви. С вяра, стъпка, постъпка. Така че,
Това, което Исус ни казва, и това, между другото, което аз съм разбрал, ще ви кажа едно нещо, което съм разбрал в моя живот, което съм го разбрал. Защото Исус каза, искайте и ще ви се даде, нали? Не казва поискайте, казва искайте. Значи това е процес. Искайте, докато ви се даде. Айде да ви го кажа по този начин. Колко да искаме, докато ви се даде. Търсете, до кога? Докато намерите. За какво търси? Значи, става въпрос наистина сърцето ти да търси, съществото ти да търси. Търсещият човек, примерно, нощно време може да стане, да се събуди, да светне лампата, си води някакви записки. Загася и продължава. Значи той търси денем и нощем. Какво казва? Да размишляваш върху словото как? Денем и нощем. Да търсиш как? Денем и нощем. Тоест съществото ти да търси. Исус казва, който търси, ще намери. И какво казва? Търсете Господа. А знаете ли какво се получава? Брат, ние така сме приели, така си караме. Ние така сме приели. Вижте, едно нещо може да сме го приели, обаче ние трябва да продължаваме да търсим. Истината се намира с търсене. Колкото повече се търси, толкова повече се намери. И ние трябва да търсим Господа и истината до края на живота си. Обаче трябва да я търсим на правилното място, разбира се. Да я търсиш в Словото, да търсиш Духа Му, да търсиш молитва. Ето сега търсите по време на пост в момента. И както казах, трябва да се ходи с вяра. Не знам, защото и мене вчера Мими ме пита за някои неща, и викам, аз не знам. Е добре, как? Еми как с вяра? Като не го знам, какво да направя? Абе, ти трябва да знаеш, ми като не го знам, какво ще направим? И вече като не знаеш и какво? Трагедия? Не. Казва Евреи 11 глава, вярата е даване твърда увереност за ония неща, които се надяваме, убеждения за неща, които не се виждат. И поради нея се засвидетелства добре за старовремните. Поради какво? Поради вярата. И казва по-нататък, чрез вяра разбираме, че световете са били създадени чрез Божието Слово. Забележете, как разбираме ние християните? Значи светът иска първо да разбере, после да повярва. А при нас е първо повярваш, после разбираш. Чрез вяра разбираме. Разбираш? Не чрез разбиране вярваме. Исус каза, ако повярваш, ще видиш. Света казва, ако видиш, ще повярваш. Обратното. Чрез вяра разбираме. Така че вярата върви напред. И вече, когато човек вярва, тогава започва да разбира. И тук казва, че знаете всичко. Кое всичко знаем? Знаем всичко, което ни трябва да знаем. Бог не ни открива повече от това, което трябва да знаем. Разберете. Има неща, които ако ги знаем, ще е вредно за нас. И точно там отива окултизма. Окултното или скрито, окулто на испански, е скрито. Тоест, окултизъм е скрито знание. Хората се опитват да научат и да намерят скритото, преди да са разбрали откритото. А на нас Бог ни е дал откритото слово, и ни дава скритото, което Той реши да ни даде. И ако ние тръгнем да търсим скритото, преди Бог да ни е открил скритото, тогава ставаме окултисти, които искат да ходят със знание, а не със вярване. А ние ходим с вярване, а не със знание. Знанието възгордява, а любовта назидава. Знанието възгордява, а познанието смирява. И така, тук казва по-нататъка, вие сте помазани от святия и знаете всичко. Пиша ви не защото не знаете истината, а защото я знаете и разбирате, че никаква лъжа не е от истината.
И тук каза, кой е лъжец, освен онзи, който отрича, че Исус е Христос, че Исус е помазаник, че Исус е Месията, че Исус е посредника, първосвещеника, изпратен от Бога, Спасителя. Нарича го лъжец. И когато ти говорят такива неща, хора, като ти говорят за факти, обаче те не вярват, че Исус е Христос. Кой ти говори? Ама това са факти, брат. Вярват ли, че Исус е Христос? Значи духът на заблуда и лъжа те манипулира и те лъже и те пързаля без да разбираш. Защото ти не им знаеш мотивите. Защо го правят това нещо? Що се опитва да те убедят в определени неща? Знаеш ли защо? За да ти съборят вярата. Щото чрез вяра стоим. Кажи, чрез вяра стоя. Не стои съзнание. Интелектуалците стоят съзнание. Вярващите стоят с вяра. И целта на Сатана е да удари вярата, защото основата ни е вярата. А ако ни удари във вярата, нашият интелект винаги ще докаже онова, което вярваме. Ако не вярваш, интелектът ще докаже неверието. Ако вярваш, интелектът ще докаже вярата. Така че не чрез знание, а чрез вярване. Затова има понякога простички хора, не разбират много, ама вярват. И виждат Божията слава. А има понякога много интелигентни хора, които толкова са блокирани в мозъка, толкова комплицирано мислене, че не могат да позволят на вярата да действа в живота им. Има и обратното. Така че ние чрез вяра ходим. И тук казва, кой е лъжец, освен онзи, който отрича, че Исус е Христос. Такъв човек е антихрист. Антихрист. Такъв човек е антихрист. И той, примерно, той човек, който е антихрист. Или може и да е медия. Или може каквото ще. И ти говори за факти, и ти доказва някакви неща. Ама за какво ти ги излагат тия неща? Знаеш ли защо? За да ти съборят вярата. А нека да ви кажа и нещо друго, което е много важно. Искам и това да го чуете. Бог през цялата човешка история използва личности. Щем или не щем, това е така. Бог използва Аврам първоначално, Исак, Яков, Йосиф, Моисей, Исус Навиев, Гедеон, Самсон, Давид, Самуил преди това, после Давид, после Соломон. По какъв начин дявола ще събори вярата на хората? Не само като събори вярата им в Исус, това е едната атака. Вярата в Библията, втората атака, но също така и вярата в църквата и вярата в лидерите. Защото когато успее да публикува факти срещу лидери, покрай лидерите събаря вярата на хората и в Христос. Защото те казват, ние мислихме, че еди какво си, той се оказа, еди какъв си. И по този начин им се събаря вярата и много отпадат от вярата. Защото, за съжаление, повечето хора не са положили вярата си върху Исус Христос и не са положили вярата си върху Божието Слово. Това е за съжаление, но това е факт. Ето, като говорим за факти, това е така. Повечето хора полагат вярата си върху определени служители, защото се хранят чрез тях, получават Божията благодат чрез тях, както бебето полага вярата си върху майка си и гърдата на майката, защото откъде е то от гърдата на мама суче? Ти не можеш да дадеш на бебето пържола. Той иска млекце и отива при мама и суче от нейната гърда. И уповава на мама. То разчита на мама.
Така са хората, които са в детския период още в християнство. Те просто разчитат и уповават на човек. Не, че е лошо, но това е един определен период от време. Но трябва да се стигне до там, да човек да се научи да се храни с твърда храна. Трябва да може да стои на Господа. Вие трябва да сте стабилни в Господа. Защото те първа ще излизат много неща. Те първа дявола ще публикува всякакви неща срещу Божии служители и срещу църкви. Ще излизат такива материали и ще се събори вярата на много хора. И голяма част от тия неща ще са лъжи. Голяма част ще са изопачени работи. Може да има някои истински неща. Обаче, когато се изопачат, когато се докарат до крайност, съвсем се променя картината. Защото в крайна сметка никой не е съвършен. Но въпросът е в изопачаването, в лъженето и в тия неща. И ако ти не си основан върху канарата Христос, и ако твоята основа не е Божието Слово, ще се срутиш, ще паднеш, не можеш да останеш. Исус каза, небето и земята ще преминат, моите думи няма да преминат. Това е единствената стабилна основа. И тук продължавам нататъка. Никой, който се отрича от сина, няма нито отец, а който изповядва сина, има отец. Що вика трябва чрез Исус? Що трябва той да е Божия син? Е за това. Отричаш сина, отричаш отца. Имаш сина, имаш отца. Нямаш сина, нямаш отца. Това е положението. Защо? Защото той е пратен от отец. Той е волята на отец. Той е представител на отец. Той е пратеникът, сина на Бога. Що трябва да е син? Защото е син. Никой, който се отрича от сина, няма нито отца, а който изповядва сина, има и отца. А колкото за вас, онова, което сте чули отначало, нека да остане у вас. Тоест, кое да остане? Божието Слово, нека остане у нас. А ако остане у вас това, което сте чули отначало, то и вие ще пребъдвате в сина и в отца. Чрез Словото на Бога ще пребъдваме в сина и в отца. И обещанието, което той ни даде, е какво? Вечен живот. Значи има две обещания, нали знаете това? Две обещания, които Бог е дал. Които аз съм ги намерил, сега може да има и други. Аз съм намерил две обещания. Едното обещание, защото Бог толкова възлюби света, да даде своя единороден син, да всеки, който повярва в него, да има, да не погине, да има вечен живот. Значи първото обещание за кое? За света. Първото обещание за света какво? Вечен живот. Ама как? Като вярат в сина. Значи, който повярва в сина от целия свят, който повярва в сина, ще има вечен живот. Който не повярва, ще бъде осъден. Това е първото обещание, което е за целия свят, вечен живот. След това обаче, има друго обещание, което той обещава за неговите деца. Това е дара на отца. Това вече не Бог толкова възлюби света, а отец дава. Дарът на отца, т.е. бащата вече дава на децата. Това е другия дар. Този дар вече е Святия Дух. Обаче Святия Дух е дара само за неговите деца, т.е. за новородените християни. Та тези два дара съм открил до сега. Ако има и други, хубаво ще да ми ги кажете. И тук, по-нататък казва, обещанието, значи, е вечен живот. Пиша ви това поради тези, които желаят да ви заблудят. Искам това да го видите, че има някои, които желаят да ни заблудят и има някои, които работят да ни заблудят. И те не го правят по прост начин. Те го правят по интелигентен начин. Правят го и по духовен начин, и по интелигентен начин, и по всякакъв начин, за да може да ни заблудят. Така че има насочена дейност против църквата на заблуда. Да оставим света. Църквата, света вече си е заблуден. Но в църквата влиза заблудата, което е опасното. А колкото 27 стих, а колкото за вас,
Кои? Християните. Помазанието, което приехте от Него, от Бога, остава във вас. Виж, помазанието, духът остава в нас. Завинаги. Значи помазанието, което получихме от Бога, остава в нас. Духът остава в нас. И нямате нужда да ви учи някой. Това не означава, че няма нужда от учители, проповедници. Но тук става въпрос, че самия дух вътре в себе си, в тебе ти дава различаване. Както овцата познава гласа на пастира, така и ти трябва да познаеш гласа на твоя пастир. Като чуеш нещо, че не е наред, бягай. Какво прави овцата? Бяга. Бяга. Не се бори с това нещо. Няма се бори с заблудата. Бягаш от заблудата. Като чуеш заблуда, бягаш. Аз съм бягал. Бягал съм от заблуди. Иначе до сега съм още там. Има хора, които са още на тия места, където съм минал, защото аз съм минал през такива места, знам за какво говоря. И вярвайте, не е лесно да различиш. Защото има и страх намесен, и манипулация намесена. Светът манипулира. Помазанието, което приехте от Него, остава в вас и нямате нужда да ви учи някой. Затова както Неговото помазание ви учи, значи Святия Дух е нашият учител. Той ни учи. Вижте, Исус е на небесата, но сега Святия Дух ни учи. И ти трябва да се учиш от Духа на Бога. Учиш се чрез Божието Слово, но се учиш и чрез Духа. Разберете, трябва да се научите да се учите и от Божия Дух. Чрез Божието Слово. За всичко. Неговото помазание ви учи за всичко. Има един брат, бяхме на времето на едно място преди много години. И аз видях, че тази група от хора, където бяхме, която тръгна много добре, много интелигентни, много културни, много хубави хора. Характер, перфектен. Страхотни хора. С дарби. И ние като хора на изкуството, такива хора много ни допадат. Обаче в един момент тръгнаха в друга посока. Видях го. Казах им го. Осъдиха ме. Излязох. Много хора пострадах. И след това този човек, понеже други почнаха да говорят против мене за разни неща, и този човек им каза, вижте какво. Аз не съм запламен. Обаче каза, той беше единствения от всичките там, който разпозна, че това е заблуда. Защото след мене излязоха много други. Аз го усетих. И знаете ли как го усетих? Бог прояви милост към мен. Чрез една книжка. Чрез една книжка. В тази книжка се говореше за Святия Дух. И аз влязох в общение с Святия Дух и започнах да познавам Неговото присъствие. Започнах да общувам с Него часове наред, като се върнах от банката, от работа. Общувах с Него. Бях Неговото присъствие. И изведнъж отивам на такова събиране и гробница. И викам, каква разлика между Святия Дух и между това, което е тук. Викам, хора, нещо не е наред тук, бе. Не е наред. Ама слепи не виждат. И в един момент това, което направи Господ, че чрез това преживяване не само аз опознах Святия Дух, но чрез това преживяване Той ме спаси от заблуда. Защото ти като вкусиш от Неговото присъствие, като вкусиш, ти вече правиш разлика, виждаш, абе чакай, това няма живот, бе, това е мъртвило, бе.
Какво правиш тук? А днес има много хора, които стоят на мъртво място и не знаят, че е мъртво място и не знаят, че те са умрели. Не го усещат, защото заспалия не знае, че спи. Той сънува. Както на времето майка ми вика, ставай и отивай на училище. Викам, да, да. И тя заминава на работа и аз сънувам. Как ставам и се обличам. Взимам си чантата и тръгвам на училище и вървя. И вече почти съм стигнал до училището. Изведнъж звъни телефона. Пламен, какво стана? Аз викам, леле, аз съм спял. Обаче сънувам, че отивам на училище. Иначе послушен, изпълнителен. Има хора, които сънуват, че са живи. Обаче са заспали. И казва, това помазание ви учи на всичко и е истинско, а не лъжливо. Пребъдвайте в Него, пребъдвайте в помазанието, пребъдвайте в Господа, както ви е научило помазанието да правите. Сега някой може да каже, и как да го разпознаем? Разбери нещо. Става чрез вяра и става от опит. Няма как всичко да се обясни, докато ти не го преживееш. Трябва да го опиташ. Трябва да навлезеш практически в нещата. Как да се науча да плувам? Трябва първо да влезеш във водата. Няма как да се научиш да плуваш, ако не влезеш във водата. Ами ако се удавя, има риск. Ще влезеш по-наплитко. Обаче трябва да тръгнеш. Как се учи бебето да ходи, като тръгне да ходи? Как се учиш да караш колело, като тръгнеш да караш колело? Ама падам, колената, еми колената, това е. Падане, ставане, падане, ставане, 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 ставане. Иисус казва, от това се заблуждавате, че не знаете писанията, нито Божията сила, нито Святия Дух. Исус каза, ако двама или трима са събрани в моето име, аз съм там между тях. Представете ли си двама човека събрани заедно и Исус между тях? Значи не става въпрос за огромно събрание. Има огромни събрания, които обаче не са събрани в името на Исус. Исус не обещава да бъде там. Значи, какво е важното в събранието? Не дали са двама, или трима, или три хиляди, или 300 хиляди. Важното на събранието е в чие име са събрани. И затова вие като идвате на църква, и аз не знам, аз вече толкова много говоря на хората за това, обаче явно не се слуша много това нещо. Особено като правим, нали, изцелителни събрания. Сега говоря на хората за Исус. Исус, те се гледат човек. Учи ги, учи ги и това е. Голяма част от хората просто не могат да видят Господа. Гледат по плът. Ние обаче като християни трябва да разберем, че трябва да се покланяме с дух първо. А разберете нещо. Ако поклонението не е с дух, вижте, не казва с истина и с дух, казва с дух и истина. Значи, ако поклонението не е с дух, няма да бъде с истина. А ако поклонението е в буквата, няма да бъде истина. И Павел казва, буквата убива. Затова трябва да се очистим от буквализъм, от легализъм и да позволим на духа на Бога да се движи, да действа в нас, в нашите семейства, защото понякога ние убиваме семействата си с легализма. Убиваме вярата на хората. Аз също се улавям понякога. Идват някои хора, гледам ги с някаква елементарна вяра, то толкова елементарна, че чак ми се вижда и изведнъж виждам човека си тръгва с чудо и викам, Боже, аз нещо не разбирам тук. Толкова хора, дед ги спятам за това, за онова, не могат да получат това, което този човек
получава, аз го презирам. Ма то успява да вземе от Бога. А други не успяват. Да не каже за себе си. Значи им трябва едно очистване от този легализъм. Защото легализмът ни трови нас, трови семействата ни, трови взаимоотношенията ни. Защото легализмът, в него няма любов, в него има гняв. Когато хората са под закон, те се гневят един на друг, защото не могат да покрият закона. Примерно, ако аз, защото аз па съм толкова далече от това да изпълня някакъв закон, ми жена ми, ако гледа на това нещо, тя по цял ден трябва да ми е досана. Защото това не съм направил на време, онова не съм аз, защото не съм от най-организираните, нали? Тук предполагам, че има и други такива. И просто в един момент аз не мога покрия критериите. Има християни, които аз като и гледам, викам, тия хора са великани за мене. Как успяват да направят всичко това? Как успяват да направят? Аз не мога. И даже се чудя понякога, викам, чувствам се толкова недостоен. Викам, Господи, тия хора много повече от мен заслужават. Защо пък да ме използваш, се чуда. И аз и се чуда. Аз ако трябва да използвам, някой няма да взема себе си. Често ви казвам. Аз на себе си вяра нямам. Обаче едно нещо аз разбирам при Бога, че понякога толкова са ни ограничени черепните кутии, че просто трудно влиза в тях Божията воля. Трудно може да влезе Святия Дух. То тук е ограниченото теснолинейка. Значи не може да влезне. Трябва да се разшири. Павел казва, на нас не е тясно във вас, вика. Ама на вас не ви е тясно в нас. Значи Павел е бил много широко скроен. Понякога като общувам с хора, и всеки си има своите закони. При един едно, при друг друго. Аз не смея дума да кажа. Защото като им гледам закона, ако кажа нещо, ще им го наруша, викам, аз си трябва по-добре. Да не им наруша закона. Не, че ще наруша Божия закон. А това е техния закон, построен върху Библията. Е, ще ви дам един пример. Отивам на едно място, пастира вика, когато се пости, вика, не може да се спи. Какъв е, вика, тоя пост, да постиш и да не може и да спиш? Аз викам, аз не мисля така. И аз мълча. Като се събирам с хората, обикновено те говорят, аз слушам, козирувам. Тук поне мога свободно да говоря. Значи не трябвало да се спи, това е положението. Като постиш. Има един куп такива закончета, които хората си наложили. Аз, ако трябва да питам къде го има в Словото, най-обаче просто логиката му е такава. Не може това да бъде така. И трябва да се разширим, да се освободим от всичките тия неща и да държим какво истината. Трябва да хванеш Исус, трябва да хванеш Словото, трябва да хванеш Духа на Бога. Най-основните неща в живота ти. И трябва да се научим да се обичаме. Вижте какво ще ви кажа. Ако ние не се научим да се обичаме, нищо не сме направили. Защото Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога. Който мрази брата си е човекоубиец. Просто трябва да се научим. Обаче то това да се научиш да обичаш не е като да си заповядаш да обичаш. Ти два го гледаш човека, обаче си заповядаш. Това е закон. Трябва да позволиш на Духа на Бога в тебе да работи. И не да го съдиш постоянно, а да се опиташ въпреки несъвършенството му на този човек. Да можеш да го обикнеш. Същото и с нас, приятели.
Знаете ли колко хора се осъждат сами себе си? Защото виждат несъвършенствата. Се падне в това, падне в онова, се осъжда. Но трябва да можеш да се обикнеш първо, бе. Не мога да се понасям, не мога да се гледам, не мога да се простя. Ми обикни се. Как ще обичаш другия, като не мога себе си да обичаш, нали? Просто трябва да има любов, любов и пак любов. Павел казва най-превъзходния път е на любовта. И знаете ли колко е приятно в дома, като има любов? Колко е приятно в църквата, като има любов? Е, сега един брат ми каза, като ходили на едно събиране на пастири, каква любов имало между тях? Никога не бил виждал такова нещо. Викам, това чудо, бе, дай да видим чудеса и знамения. Дай ние да видим това нещо, бе. Къде го има, разбирате ли? Служители да се обичат помежду си. Християни да се обичат, без да се съдят. Та трябва събирането да бъде в името на Исус. И вижте, ще се върна на това. Исус казва, внимавайте какво слушате. Не слушайте света с всичките му доказателства. Слушайте Бога. Слушайте духа на Бога. Света светски говори. И Павел казва, че не сме приели духа на света, а сме приели духа на Бога, за да познаем онова, което Бог ни е подарил. А не да ходим като съди и да съдим хората. Има кой да ги съди. Знаете ли колко благодатно ще ви бъде, когато се освободите от всяко огорчение, всякакви съдилища, защото и Яков казва, един е законодателя и съдията. А ти кой си, който съдиш ближни си? Един е законодателя. Той дал закона. Той съди. Следователно ние какво? Ние просто сме едни изпълнители. Кротко, спокойно, смиреничко. Аз също съм се улавял много пъти така, като малко като съдя застана на амвона. Нали? Обаче не ми е това работата да ходя да... Или някой път, като си кипнал нещо и застанеш на амвона и ги намаваш хората. И после си казвам, добре, защо ги... Тия хора, дет ме слушат, тия дет не ме слушат, трябва да го чуят това, не тия дет ме слушат, нали? Те ме слушат хората и аз вземат и ги окастря. И се приберат ушмулени в къщи. А трябва малко така да ви попривдигна, да ви кажа колко сте хубави, колко сте добрички и как трябва да се покаяте. Нали? Така. Добре. Я да видим тук какво друго остана. Аз май всичко казах, бе. Ето тук само малко беше останало. А, ето това не го казах. Казахме първо евреина и после езичника. И с това мисля да завърша. Знаете, 30-те години на миналия век, 30-те и 40-те години на миналия век, какво се е случило в Европа? Забележите, в Европа. Не говоря за света. Не в Америка, не в Южна Америка, не в Африка, не в Азия, в Европа. Че Европа е много централно място. Появиха се концлагерите. Кои влязоха в концлагерите основно? Евреите. 6 million people. 6 милиона човека са били избити. Обаче Библията казва първо юдеина, после езичник. Това, което е станало с евреите, се опасявам, че ще стане в един момент и с езичниците. В частност църквата.
постепенно нещата ще започнат да заприличват на концлагер. Говорим основно на нашия стария континент. Просто искам да го споделя. Не се плашете, но трябва да имаме в предвид, защото Исус каза: бдете и молете се, за да се удостоите да избегнете всичко, което идва, и да стоите пред човешкия син. Значи има начин да се избегне. Как? Бдете, постете, значи това. Постете, молете се. Е, сега сте по време на пост, нали? За да избегнете всичко, което има да стане. Това, което искам да ви кажа, че има път, изходен път, има път за спасение. Но то ще бъде за ония, които постят. Бдят, постят и се молят. Господ ще ги избави от това, което идва. Но това, което идва, смятам, че е страшно. Клещи, железни. Затова църквата трябва да е готова. И всеки християнин да е готов. И църквата също трябва да е готова да се прегрупира. Защото в един момент може да се получи така, че да не може да се събрат, да се правят такива събрания, каквито са в момента. Тогава трябва църквата да може да се прегрупира на домашни събрания, на събиране на полето, в гората, в офиса, на улицата, в подлеза, където и да е било. Катакомбите. И тогава много хора ще отпаднат. Тези, които не са стъпили на Христос, тези, които нямат истинската вяра в Господа и в Неговото Слово. А са дошли просто заради приятели, или заради хубавата музика, или за да не са сами вкъщи. Или са разчитали на хора. Защото каза Божието Слово, брат брата ще предаде на смърт. Баща чадо или чадо баща. Ще има много предателства, както и в момента има. Любовта на мнозинството ще охладне. Има още да стават такива неща. И не трябва да се очудвате, когато ги видите тия неща, да видите и да кажеш, да, той Исус го е казал това нещо. Аз го разбирам, аз съм подготвен вътрешно. Защото между това, което ти се поднася като информация и истината, ще има разлика. Има на английски тая дума misinformation. Тоест, изопачена, погрешна информация. И тази информация ще ни залее. Знаете ли в Откровение на Йоан какво се казва? Че змея подгони жената и детето. И Господ даде криле на жената, тя избяга в пустинята за 3 години и половина. И змея изпусна след жената река от вода, за да я отдави. Обаче земята помогна на жената и погълна водата. Каква е тая вода? Тя е горчива вода. Това са клетви. Това са лъжи. Това са измами. Това са заблуди, които ще бъдат пуснати срещу църквата. За да може да бъде църквата унищожена. Те и сега говорят за църквата. Казват секти. Нали така? Кажеш нещо за Исус, веднага секта. Знаят ли тия, които казват секта, какво е секта изобщо? Нямат никаква представа, обаче говорят. Но това нещо има да се засилите първа. И още нещо искам да ви кажа, с това ще завърша. Знаете, че в Откровение на Йоан се говори за звяра, който е антихриста, с 7 глави, и 10 рога. И вече короните, които са върху роговете. Както и да е. И антихрист е звяра, червения звяр. И върху него е седнала блудницата в Вавилон. И този звяр, аз винаги съм се чудил за звяра,
Къде е този звяр? Ние не мога да видим този звяр. Къде бе? Не мога да гледам настрани, гледам много, гледам, няма го звяра. А той бил пред очите ни, разбираш ли. И блудницата, която го е възседнала. Сега блудницата, от една страна е този разпасан, развратен свят, който е насякъде около нас. От друга страна е църква, която е станала блудница, а не е свята и чиста. Това, което искам да ви покажа тук, е, че в един момент звяра ще разкъса блудницата, се казва. Десетте рога, десетте рога ще разкъсат блудницата. Звяра ще разкъса блудницата. Ще разкъса месата й. Антихриста ще разкъса блудницата. Този свят, както го виждате сега около себе си, те всичките неща, които стават, той разврат всички тия неща. На звяра ще му писне и ще разкъса. В един аспект, ще кажа един аспект на звяра, не казвам, че това е всичко, но единият от аспектите на звяра, който аз вярвам, е дошъл вече в Европа и е завладял Европата. Той е звяр дойде и завладява Европата тихо, спокойно. Отивам в Лондон, все едно съм в Пакистан. Мими не сме да излезе по улиците да ходи сама. В Лондон, все едно си в Пакистан. Брюксел, същото. Холандия, същото. Франция, същото. Германия, същото. В един момент този звяр ще вземе властта. И той ще разкъса месата на тая блудница, която го покани и го язди. Но къде сме ние в цялата тая история? И какво ще стане с нас? Защото за нас и блудницата е лоша, и звяра е лош. Що звяра ни мрази и блудницата ни мрази. Нас Господ ни обича. Слава на Бога да бъде. Затова казва Божието слово, бдете и молете се, за да сполучите, или казва, за да се удостоите, да избегнете всичко, което идва, и да стоите пред човешкия син.